Здравейте на всички, които имат GTI 5, които си мечтаят за нея и които никога няма да я имат изобщо. Аз съм Шаро Хекс и сега преследваме тази жена. А това е онлайн и некви, тук ми се лигават нещо, а ти чумреш, ма. И умре. Си взема една кола и ще хора на плажа. Добре, ар там ще караме джетове. Да, там ще караме джетове. Само че то ме преследва, да му избегам. Ай готов. Абе. Така. А сега... Аз, опа, на плажа има хора. Е, там отивай. Да. Аз в момента събирам пари за да си купа апартамент. Ти съм събрал... 55 000 в банката и 3 000 в мене. В наличност и карам с трабанка. Трабанка ли е това, бе? Трабанка, лада, едно и също е. Не е като моето. О! А, в момента съм се облекал на дядо Коледа, защото това ми харесва, защото е Коледа. И кучето ми драска на вратата. И изпуснах преката. И тук взимам с дрифт, от съм про. А, мисля да си мина на... напряко. Мислях, че е скокче това. Така изглежда. Дайте, народе! Върви, народе, възроде! А, полицията те подгони. Браво. Що че го... The fuck? Е, за това си мечтая винаги. What the fuck? Яме как че кара. Диме колко че издържи на моето каране. Като ги имам, няма да е дълго. Не! Не се лига ви, баре. А, играта е много реална и не трябва да се отрескам, защото това ми взима кръв. Надъпващата песничка. Къща е някъде тук. Но сега няма да я взимам, отивам на плажа, карам джет. И тази песен по жал вечера ме нервира. Беше тръгнал да почва. Добре, полицията къде е? Не знам. Така, човек ти не му караш. Знам, затова съм про. А, къде сте? Знаете тук. Така... Слизаме минало. Знам. Я, yeah, има един джет. Взимайте. Не, те са ги взели вече. Играй със състезание. Щом са ги взели, следователно трябва да умрат. Къде ще знахте, бе? Взимай джето направо, бе. Взимай го там, бе. Не, ето го, пува, ето го. Той ще гръмна си камък. С Богом, моя любов! Джета умре! Вие, копелета! Много съм точен, затова ти ми избегат. За тази работа колата седи тук, аз стоям на състезание. Опа, ето готова. Това той ли? А, са, и умрех. Много си тъп за това. И какво е това, те веле? Дри, това не е по друго, човек. О, не, комбайн! Това те бе? Дри! Да, ма не отида с... Не отида другите. Добре, ти имай на състезание. Ако има хора, да, ако не сами. Ако не сами, само да разгледате, че движим по каналите на Лос Сантос. И тия вече сериозно почеха ме нервират с това говорене. Няма никой, почвай сам. Няма никой, почвам сам. И World Record, да. Config Settings. Play. Да, закарам ти, ако не можеш. Не, аз мога. Защото съм добър карач. На автомобил. Не правил такъв, да. А така, ред на дяро Коледа. Ето ме. Ръндагадагадага. Морето е много реално, има вълни.
И дано някаква на тавана. Не, а, добре. Почваме. Са, няма как просто да сме последни. А така, винаги сме първи. Защото съм първо. Друго, тук има дед мачове. Има други състезания, планинско спускане, изкачване. Друго, сега си карам тук, си карам между етия. Тук, това как се наричаше, бе? Как се викаше тея, бе? Кое, бе? Тетея. Не антилопи, бе. Антилопи. Как се викаха? Не знам, аре карай по-бързо. Карам. По-бързо не мога. По-хубаво мога. Световният рекорд е 1.21. И това просто невъзможно, защото до тук са 53. Няма още си влезнал в канализацията. Канализацията тук малко ми изглед... Малко направо като в Венеция тази канализация. И за Вола го хванах на коса. И това го хванах на коса. Бати нека дърни ковайко. И това го хванах на коса. Да, на мене, бе! Много си зле! И това няма да го хванах на коса. Аре, бе! И вече го фащам, добре, и това не го видях, и това не го видях, и това не го видях, и това не го видях. И тия вече ги виждам. Диди, това е та песничка. Уе, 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 уе. И тия тука, какви са, не знам, стълбички ли, какви са, много ме дразнат. Човек, слеп ли си? Не, просто има лунно затъмнение. После мисля да отида към едно езеро. Чуй, ти не ме караш. Мина карай ти, бе. Дай. На, повярай. Късмет. Наобратно си обаче. Знам, не съм тъп. Личи си. Личи си, че и ти караш много добре. Особено джет. И си, личи за малко беше изфъркнал. Си личи, че не се блъскаш. Трябва. И сега там и господа зад коментаторския микрофон застава Шаро Хекс и той дава газ, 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 газ. У канализацията му е. В момента играе Бамба Пъ и се прави много добър, ама всъщност струва точно 2 стотинки. Някой ако иска да играе с мен, в GTI се пише Шаро Хекс 99. Мен ми 99, пише... защото, защо? Защо? Защото то Роналдо, дето играеш у Милан 99 номер ме много кефи, затова. Друго, има скокче внима да не го изпуснеш, давай газ. Кефи се, браво, мушморок. Друго, на мен пишеш, че не може, не може без да се напишат цифри, ама всъщност може, има играчи, които имената не съдържат цифри, ама на мен нещо пишеш, че трябва да има и цифри, не знам що. И първо би колко от втора или нещо подобно. Така, как се викаха тя? Тук ли? Не. Донапред? Не. Шамандура, бе! Шамандура! И е, сетих се. Тук е също така е реално, защото като паржа вода и нещо бутнах тук, що? Като паржа водата се мокриш и сега целият ми костюм не става за нищо. И съм мокрия дяро Коледа. По-скоро не аз, Бама Пъ. Да, но ни хората са тъпи назад. Епа да, ако е Марио, кога ще разбере. Дано Марио не гледа този клип. И за сега си 4 минути, близо си до световния рекорд. Почти го подобри 1 минута 21. Пръжай същия дух, не се отказвай. Личи си, че си професионалист. Високо, високо, високо. Платен играч си, имаш отбор, имаш кариера и се блъскаш право от тази мантинела. Аре. Дера Коля да почава да се шляя насекъде. Има, не знам колко джет има.
Най-готино е да си правиш рафтинг с джет. Това по-натам обаче. Ние сега тук трябва да дигнем ранкове. За да отключиме караме самолети. Сега сме само 10-ти ранг. Има хора с по 600-ния, но некога, като стараме на 68 години, че ги настигнем тези ора. Друго... Много бавно се вдига, помежду другото, не знам как са толкова висок ранг. Друго. Не е много право на тебе. Дед Панович. Има и акули тука. И ако плъж доста навътре, мога някой да ти изяде. А. Но може да оцелееш. Добре, ваше, че... хората знаят, не са зле. Нали значи ти си двойно по-зле. Рон Куей, изпосна две такива. Дръж триъгълник. Не знам кой е зле. Аз или ти? Може се чува някакъв звук на... Това е просто от миксера. Това е просто от миксер. Не миксер на... лаптоп, нещо си правиш. Вики. А миксер, защото си правя кекс. Друго... И ето го финиша. Дам гаранция, че ще завършиш след 6:40. 34, 35, 36, 37, 38, 39. След 40 е... Как че не познах бе? След 40 казах и 40. Фурсте! Винаги бе! Винаги като си по един човек. Браво, че съм аз. Ама пачките си ги взимаш пак. Ето го. 11-ти нам сме били бе. Много сме добри бе. Ето ме, мене, Ярохекс. Ето името ми, Шарохекс 99. Как си изписал? Best lap, о не, 3 минути. Световният рекорд е по-добър от само най-добрата ти обиколка. Ме срам. Е това за мен е хакерство. Как за една минута ти го вземеш? Тук си имаш такъв личен автомобил. То вчера влезе в едно езеро. Да, вчера го изпратих в едно езеро на кино. Там мисля, че в момента раждасва и пуска корени или как беха водорасли. Ама там ли още? Па не знам. Епа, да звънем на той Рамос ли как се... Той от стъмно станало. Пише Симеон Ланс ту спечик Вайкъл. О, той иска да му... Дай му такова ме. Не, виж, на картата. Дай карта. Дай карта! Карта бе. Е там, виждаш го? Къде? Виждаш го? Ето зеленю. Това зеленото. Да, тук. Те това, маркири го. Те това трябва да дадеме на Сими Он. И защо трябва да дадеме? Не знам. Ама какво е това, мисия ли? Ба, нещо част от мисия, давай газ. Е добре, колата наша лоша ли в езерото? Не знам, аз вчера малко поправих, обаче пак мами язривиха, не си спомня. Да не звънем на то да ни оправи, бе. Не е в езерото, аз вчера... Дай ще звънем на то. Нема да звъниш, отивай, трябва да се вземеш после. Защото ти оправи. Верно. Че е изпука на 300 км, ти мислиш тука, че се появи, да. Давай. Открани неква. Това правим. А ето неква, а не. Mm-hmm. Да му дигнем на то. Дигни му, дом премиум. Верно ли бе? Бе, то не струва. Те си говорите с това. Парашутизъм ти се отвори. Да. Да. Да хора ли бе? Ема намери си кола и си го маркири парашутизъм. Пару, гайс. Утепай некои за кеф бе. Ето го бе. Аре де! Пауф! Бегай са! Не го убивай! Не го убивай! Браво! Послушаме! Имаш колко имаш пари бе? Защото ти го изпитвам, трябва си 5200! Да ходим в банкомат да си ги оставим тия. Не! Колата! Тири! Кола мечта, байко! Вау! Е, тръгна си. Взимам тази. Добре, маркири си паражутизъм. Мечата ти отиде и си взимаш тази, безсрамник. И полицията. Две звезди! Маркири бързо! Газо планината, парашутизъм, бързо маркири!
Газ, бе, пред тебе са. Пред тебе са, глупак! Глупак! Тръгвай! Аз знам по принцип къде. Планината е натам. Е, не, имаш голем избор. Тръгваш от юг и даваш на север. И се джаскаш у хамър. Две звезди, четеш им на те сега. Ето, една, две. Само да не са на три. Ти гази още хора, па му останат и пет. Тук има къща, запомни! Къща! Моля да видим после. Ние на косъм се преследват ни вижки, не се отказват! Пред тебе може да завивай! Завивай! Казах ли ти да завиеш, бе? Недекватник! Стой, бе, там е планината, Салтия. И голем прас! Ето я! Тя направи циганско колело. А ти че направиш цигани с вериги на ръцете. Това означава бандис. Не, а кажи, полицията не си прави тук рали. Трепе народа по улиците. А ти не, си... бебе, аз мислих, че това мога да го мина. Мисли, че треба това. Не, по-нове, че треба. Ама... Не, бе, имаш ограда. Това ограда, бе? Аз нямах тих това ограда. Я, цирк! Говорят с... микрофон и какво се викаш това? Не е високо говорител, грамофон. Не е грамофон. Е, спомняш се, тука прави състезания, май. Да. Тук сега трябва да има черен път по-натам. А тук май няма му мина в планината. Не, това е друго. Че можеш. Аз съм минавал тук. Аре да избегаем, човек. Ти не си човек, ти си чаве. Ти вчера на то как му викаше? На кой? Е, на то човек, бе. Не знам. Айде. Как те наричам, бе? Не знам. Уешли Снайдер? Не. Дарво? Не. Виж къде е парашутизъма. Избегай, давай. Избегах? Да. Давай карта. Марта. Да, отсърни, намери го отсърни. Паратушатизъм. Парашутизъм. Ето го. Парашутинг, давай. Маркирай. Хикс. Газ до дупка до там. Е, други, как се таковаш? Ето бе. Е, тука се надолу. You motherfucker, make me alive! Абе? Yeah. Mm-hmm. In war, man. Black and yellow. Да не кам... Everybody lose control. Давай газ напред. Завивай. Аре, сега че цъм ти навигатор. Go straight to the street. Turn left. Turn добре, right. Walk me. Fuck this car. Turn left. Това е адски гадно, бе. Turn left, turn right. Аре. Мох не ти казал? Мантинелата. О, тук има такова, бе. Шо? Виж отстрани, отлево. А, това е канализацията. Е, тук беше вчера изфърлена колата. Тука ли вчера изпокахме? Look at you. Аре, давай по планината, дай. Къде спазваш правилата по пато? Бати неадекватните движения. А, че скачам с парашут. Добре. Я, това е това на... А, дойде тя къл от тази глава. Има мантинева май. Не, от друга страна. Вчера какви трабанки само движеха, просто... Къв ден беше, не знам. От 30-те коли само движеха те по топа. О, не, гумите са ми криви. И поднася. Ето там е крива, ето. Аре, давай.
Той завива надесно само ето. Автопилот човек. Напри другата, така и че кара право напред, без спирка. Нали? А ето тук сега трябва да завиш. След 3, 2, 1. Ето тук. Тука! Тука! На другата, на другата, на другата! Ти кърв ли си? Това нека я показва. Ти не гери това. Гери къде ти е картата. Ти отново гледани, затова си толкова добър. Ами нам през вратите, бе. Ти ди, ти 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 давай, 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 джойстико. На това место никога не съм бил обаче. Нормално. Никога не си знал, че има партизан. Зачкам, look at through the sky. Sky. От 1 до 6, значи ще играем сам. Ако няма хора. Да, давай сам. Ау, бе. Мръдни. Къш. Ready to play. И... О, боже мой. О, джапанки. През хих... През... Това, дай! И хих стопе да бъдеш. Гол! С хих се пускат това. Трябва да минаваш през тия. През тия, човек. Ма умен ли си бе с квадрат от третата кож бе? Тебе! Тук не трябваше да го спускаш! А къде бе? Нямаше начин! Още по-напред! Нямаше! Добре, минавай през тия тогава! Минавам! На коса! I look at the sky! Hi! Дядо Колена пристига да ви подарява подаръци на всички! Добре! Ти можеш да таковаш или не? Мога! Не толкова резко да! Я до Коледа пристига. О, вижте само града, какъв неадекватен град. Що толкова резко, бе? Моето село е по-голямо от това. О, ти съм про. Не, ти направо ще го обърнеш. Дядо Коледа е свикнал селени. Не му говори. Кажи се. А можеш ли да скочиш по принцип? Не ми дава. А да стрелям, да спирам снаряди, не. Човек, не слизай много надолу сега. Знам. И това там стадион е, бе. Кот той. Не знам, ама подаръците само ми липсват. Върви, народе, възроде. 95 скоро, че по-добра световния рекорд. То парашют шо е вътре пробит. Никога не съм виждал сега парашют, типа. Това е по-изгодно от самолет, бе, човек. Нали? Не, пам. Не, по-добре, най-добре е с skydiving. А, да. С кода L1, L2, R1, R2, лево, десно, лево, десно. И да, питавате още веднъж, само че на онлайн не върши работа. Да, това онлайн не става кода да се набират на онлайн. Иначе на синглплеер е перфектен начин за превозване. Аз така се превозвам до всяка мисия. Е, там трябва да каснеш на зеленото. То ще се изпиш. Е, там къде се изпиш. Ти! Айде, че ми забива. Winner! Чакай само да видя какво става тука. 2 минути 25, това се това не кор, човек. Ти! 795, Уинър! Има големи избор. Даде ли ти, бе? Сега ще има. Немай. Да. Какво? Не ти дава пари. Добре, надявам се първи епизод на новата ни поредица GTI 5 да ви харесала. Ако ви е харесала, първо пишете коментари. Епизод дали... е в мъжки род. Един епизод.